Дрейдхора, аз съм Ива Джидес, къде ще играем Миниграф с Алекс Ангелов. Да. Знаеш ли бялата играчка живее в водата? Ти си измисли да бе. Ами добре, почваме. Айде, почваме. Лизаме, така е. Не. Не, чакай, чакай. Я... Ева, в друга страна. Чакай. Ева, айди. Айди, иска. Отиваме и... Там, чакай, се направя скина. И сега. Сега. Окей, скин. Влизам, я. Пап. Дай това. Първо. Първо? Не. Това е лизат. Не ми го изправи. Да, айди, Алекс. Тук няма нищо. Бе, от кой няма нищо. Не. Е, аз нямам, бе. О, крава. Чакай. Да ми дойде, айде идвай. А, видно. Чико си. Ми какво искаш да им бягат? Айде ще му събирам дървата. А, кой му удари? Верил, що му удариш? За кеф. А, искаш ли аз? Дали? Ама аз не мога да забия. И... скачам. Не, ще удърме. Боксови кручи са бъде. Няма бъде, ще убия на бокс. Не, чакай. Няма. Браво. А, убих едно просе, имам бекове. Ей, разгледай. Аз сега ще убия овца. Много лес. А, видях една крава. Ай, дай да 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 да. Сега име... Сега... Чакайте, кура... Ай, Алекс. Ти имаш ли? Да, вълно е какво да имам друго. Я там месо. Пока си имам месо. Бели крава, супер. Аз сам овци забирам за легло. Я стою, чекай.
это все... Это всички сотрудни. Я аж соберу молоко. А, Софи, ты соберем чеколку, заберешь сейчас. Сколько? Три. А? Три, если чеколку соберу. Как он написал? Сто килами пищи. Это? Сто кило. What the fuck? Сто килами пищи. Или просто шега. Маленькая мама. Какая значит? Может? Не знаю. Собрав все день, там все дела. Все день дорву, он достаточно малку земля. Дорва, не дорву. Видишь, даже сиянка по-другому. Как узнала, Алекс? Умля. Чакай, дави, кади. Ох, маленькую гадну, загуби себе тусу. А? Убихи на крова. Имам всегда две... А кади на номер лава, бе? Алекс, там ты ему Алекс, кади себе. Кади. Не знаю. А ты кади. А, я сам. Кади бы. На не буду диви. А, разбра. А, это ты. Чакай. Это мы. Алекс. Алекс, видишь, мы когда сам были, не бегай. Эх, здоровый. Кади, ама. Кади, има лава. Кади, има. Понятно, кади, има. Сейчас я побрел. Это шлуга чистая шлава. Травми покажи. Кади себе. А, как? Кади лава. А ты себе расскажешь эту колю? Да, я пойду просто расскажу. И видя земля. И решим за копом. И копом 2-3 пана во шлава. А эту ка? Во смена то? Да, типа, я смена то его, да. А за другое место во смена то можно попасть. О, дай, дай, кирка. Не, кирка, а кирка. А, кирка. А, кирка. А, кирка. Вот, черенец. Что это у тебя? Дай, а без замаз, бе. Эй, раз, кирка. Вот просто ай паднути пясок. Как он мислишь, друг? О, я что? Ты подними пилету. Какое? А знаем пилету, видишь? А? Дай мне пилету. Я мам. Чего с кранами го? Да и какого переговор? И асил. Видишь, Алекс, асил. Крава. Ихи, ну страшно. Не бегай, не бегай. Не бегай, не бегай. А, видишь, когда и мало в верх, когда? Интересно. Тут. Чакаме. Да. А я, Алекс. Ас 9%.
Не, не. Тёпа, стой. Матя, ты вот камы. Сиди, сиди там, а ши было кали. Да, мы, конечно, служим дарам. Да и... Усатака? Ну, чё не за, за малку? Не добра, я за малку. Тебе ты чакай, чё ты сегу служи, а ши вот на телевизор. Чем ей поудобно. Добре, може взима сто. Си, взима. Си. Си, си. Си, си, стани. Оф, стия, стия. Хора, сега малък проблем за тока. И сега се... И сега го зареди. Започваме, хора. Комбина започваме. Да боже, губна хора, направо как машини. Машини, машини, имаме машини. Мамо, виж, Алекс, ела. Ей, малко, влизам, изчакай, че ми става нещо. На ширито. Влизам. Добре. Не си. Браво. Браво, моите мечи. Не мога се опрати. Нищо. Те зомби. Ай тук зомби. Иди па. Какво стана сега? Аз разбрах. Защото е отворено това. Трябва ти интернет. Какво мислиш? Не бе, ела. Абе в моя свят има много неща. Айде, ела. Да. Ама си без животи. Добре, айде сама. Ама, защо в това няма лапка? Поищагай малко. И се скачам шевелизар. А написали? Защо? А написали? А видя ли Велизар там? Я виж. Не, няма. Как няма, бе? Мирио, обаче защо няма зомбита, бе? Защото аз... Чао, най-тъпия клип направих.